Честита нова година! Дуамина, златно жито в хамбари, гости яганца в кошари, роино вино по мазите, мед и восък по пчелите. Добре дошли! Добре дошли! Добре дошли! Добре дошли! Айде сега да видим невестата, дали може да се кляни, дали е пораснала вече, дали е годна за сватба. Още, още! Три пъти! Три пъти! А, така! А, бива, бива! Айде, дядо, дай сега виното да полеем на невестата. Както е червено виното, така да са червени бузите на невестата. Айде сега пими от виното, да да играеш повече на хорото. Айде сега младоженника. Нека да си се така весел, се така засмен, жизнен и работоспособен. Айде, айде дедо, почерпи сега девера, деверицата. Я намери, я бръкни пода от вас от джоба. Бръкни, бръкни, намери една голяма пара. А, така. Дай на невестата да си купи обувки. Да сте живи и здрави и ви пожелавам всичко най-хубаво. Подарявам на невестата златен налив от жълтици. Да сте живи и здрави, да живеете годините на орлите, да се любите като гълъбите, да се плодите като зайците, да устареете и побелеете като рива планина. Тук искаме да отбележим, че тук и са циганите, които работят по своя занаят калайдисване. Тук е мечката, която играе своите игри. Тук е попа, доктора, всичките сме тук за ловарвара. Живи и здрави! Хайде всички на хората!